Светът за мен, светът за мен. Чиполино, любима марка на няколко поколения. Чиполино. Искаш кола? Имаш я. С финансов лизинг за покупка на автомобил. Кандидатстваш бързо и лесно онлайн и получаваш финансиране до 100 000 лева, а всичко се случва дори и в рамките на ден. Максо БГ. Лизинг на време. Бонус е бонус от Alpha Win Bonus. Почваме годината с час 2, доста е добре. Бонус е бонус от всеки вид. И Alpha талоните са нови. Залогът талон за награда връща. Голяма е и се римува с тъща. Бонус ти носим на вратата чук-чук. На награда ти прилича този Alpha Win звук. Молим всички само за отговорна игра. По-разумно и внимателно, точно така. Няма друга такава промоция. Това се казва силна емоция. Бонус е бонус от Alpha Win Bonus. www.alphawin.bg. Бонус 2.